2 седмици по-късно Сизър се връща, за да помогне на Анита да се справи с ловната треска на бос прямо зайците. За безопасност, Сизър и екипът му са създали зайче на батерии. То е ароматизирано с истинска заешка урина, която привлича обонянието на Бо. Какво мислиш? Мисля, че е прелестен. Вече го видя. Това малко пухкаво нещо. Виж как очите добиват съвършено различно изражение. Той започва да... Знаеш, ето тръгва. Това е забележка. Не по-различно от връзване или нещо друго. Можеш да го правиш отдалече. Аз се държа така, както ако беше истинско. Защото когато донеса истинското, ще се държа пак така. Животното знае, че това не е истинско. Тайната тук е да се научиш да изпитваш удоволствие, преминавайки през неща, които обикновено те карат да усещаш напрежение, страх. Да пренастроиш ума си. Така че това разстояние е много важно за мен. Той вече е в поза тревога. Ще видиш разликата с това да е спокоен и послушен. Сега ще засиля кроткото подчинение. Държи високо. Това не е кротко подчинение, все още е тревога. Тревожно подчинение. Много хора, когато се канят да махнат ръцете си от кучето, го правят малко несигурно. В този момент изпращаш грешно послание. Ако се чувстваш удобно тук, трябва да се чувстваш удобно и така. Така е по-добре. Макар да не е истински, той създава много реалистично ловно поведение. В същото време го държим под контрол. Той трепка. Можеш да го накараш да спре. Остави. Ето така. Имаш силна власт над него. Остави го. Добре. Чудесно. Добро момче. Добро момче. Не. В този момент можеш да... Виж тази част тук. Тази е по-добре. Но гледай тук. Какво напрежение? Пипни. Остави го. Сега ще му го дадем, защото искаме да го помирише. Така е добре. Точно това ще направи истински заек. Ще го помирише по душите, по очите, устата, краката, гърба. Доста... Хей! Все още не можем да позволим това. Още не бива да го умести с носа си. Накарай го да легне. Дало. Добро момче. Разбира се, един ден ти ще държиш там заек. И той трябва да няма проблем с това. Междувременно се упражнявай по този начин с фалшив заек и ще се почувстваш добре. 3 седмици след привикването на Бо към автоматизирания заек, Сизър и Анита се отправят в търсене на истински. Сега си на 7-то небе. Имаш си и куче, и заек. Тук има безкрайно много. Безкрайно много. Търсех малък заек, с когото да се справям физически. Освен това се интересувах и от характера. А гледах и да е симпатичен. Да бъде сладко зайче. Този ден Анита избира 2 заека, които да отведе от дома за среща с Бо. Сложи ръката си под кръка му. Ето така. Тя изгражда свое собствено семейство. Ето защо винаги казвам, хората не могат да живеят без животни. Трябва да се представиш. Много добре. Прекрасно. Прекрасно. Мисля, че механичният заек свърши добра работа. Бо просто запази идеята. Добре, ще остана настрани от миризмата. Няма да последвам очите си.
Аз просто трябва да игнорирам заека или да отстъпя. Дръж я под бедрото и срещу себе си. Целта е да отстъпи пред заека, така че да могат да лежат заедно, да се хранят и да спят заедно. И ако Анита иска да чете книга, да гледа телевизия, да прави каквото желае. Защото когато се съобразяват един с друг, тогава семейството е прекрасно. Но очевидно, в този случай не става дума толкова за рехабилитация на куче, колкото за това да се помогне на човек да даде в замяна на полученото. Нека се върнем към такова поведение. Човекът е невероятен, когато дава. Тогава показваме най-доброто от себе си. За да помогне на Анита да изгради мост обратно към света, Сизър я придружава до местното училище. Там тя ще покаже на група първокласници своето изумително куче-помощник, но първо тя ще трябва да преодолее стария си страх да говори пред публика. През целия си живот съм имала наистина ужасни моменти на страх, които трябваше да преодолявам. Страхувах се, че ще се изложа, ще стоя с празна глава и ще се взирам. Как се чувстваш? Влей ми малко спокойствие и увереност, моля те. Да го направим. От какво имаш нужда? Чувството на нервност и страх, че няма да те приемат, идва преди всичко от това, че не приемаш сам себе си. Това е сърцевината. Но ти мислиш, че другите не те приемат. Исках просто тя да разбере това. Минал съм през същото. Сега сме тук заедно, като екип. Бо е в идеална кондиция, а децата всъщност не знаят кое е правилно и кое е грешно. Така че имаме идеалната публика. Има значение това, което ще направиш тук за тези деца. Дишай. Точно така. Това е много важно. Това е. Докато дишаш, влизаш в ритъм. Седиш удобно, овладяна си. Добро утро. Добро утро на всички. Добро утро. Аз съм Анита, а това е Бо. Ще ви покажем някои от нещата, които той умее да прави. Аз имам проблем с мускулите, така че ползвам тази количка, за да се движа напред-назад. Той посещаваше училище, когато беше малък, също като вас, и се научи как да прави разни неща, с които да ми помага. Така че бихме искали да ви покажем нещо от наученото. Ако изпусна нещо на земята, той може да дойде, да го вдигне и да ми го даде. Тук. Добро, момче. Тук. Благодаря. Добро, момче. Това е. Дръпни вратата, моля. Хайде, дръпни я. Бо, донеси го. А когато излизате от стаята, какво правите? Гасим лампата. Добре, да видим, може ли да го направи. Това е. Изгаси. Да. Благодаря. Пусни го. Пусни го. Понякога, когато работя на бюрото и направя грешка, не го искам и го хвърлям на земята. Той също може да го хвърли. Пусни го. Добро, момче. Последното, преди да си легна, е да се съблека. Понякога краката ми се отекли след цял ден седене в стола и имам нужда от помощ за пантофите. Така че, ако започна да ги събувам и освободя апетите, той може да довърши останалото. Точно така, внимателно. Дърпай. Добро, момче. Пантофите? Това беше изумително. Беше просто... Искам един от тях. Дърпай. Точно така. Дръпни го. Дърпай! Децата бяха направо зашеметени. Никога не бяха виждали толкова велико кучешко представление. Това са част от нещата, които Бо върши за мен, за да ми помогне и да направи деня ми по-лек. Той е с мен по цял ден и цяла нощ. Караме да се смея, когато съм тъжна. И е моя добър приятел. Ето,
Това дойдохме да ви покажем днес. Някой има ли въпроси? Нямам висока самооценка. Това винаги е било проблем за мен. А Сизър ми я връща. Беше невероятно. Забавлявах се повече от децата. Това е нещо, което няма да се промени за една нощ. Но вече започна да се случва. Нараняваш себе си, ако не се упражняваш да вярваш в себе си. Да вярваш в себе си е елементарно домашно упражнение в твоя живот. Мисля, че си много сурова към себе си. Така е. Когато всъщност можеш да бъдеш много силна. Винаги съм много сурова към себе си. Представям си най-лошото. Да прекъснем порочния кръг. Имам предвид, че си го правила твърде дълго време да си починеш. Знаеш за какво говоря, нали? Повече да не бъдеш сурова към себе си. Бъди позитивна, мотивирана, вдъхновена. Аз съм тук заради теб, така че ако имаш въпрос, просто ме попитай. Имаш приятел за цял живот. Мисля, че ще се разплача. Щастлив съм да ти бъда приятел. Благодаря ти. Удоволствието е мое. Толкова е хубаво. Оставих и плочка, която исках да вижда поне милион пъти всеки ден. Вярвай. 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 Той вярва в теб. Тези деца вярват в теб. Аз вярвам в теб. Ти трябва да вярваш в себе си. И така имаш група хора, които наистина вярват в теб. Но най-важната част е, че ти трябва да вярваш в себе си. Нали?